аплодисменти за господин Георги Димов! Хайде и моят ред дойде. Ще стане така по-напред, защото много ми светят. Добър вечер на всички. Много се радвам, че в това студено време сме събрали толкова много хора от цялата община. Искам да ви кажа, че не случайно съм тук, не случайно съм пред вас. Това място съм го заслужил. И то съм го заслужил с работа от 2007 година насам. Работил съм упорито и наистина съм дал всичко от себе си. И на тези хора, дето са били до мен. Така че не съм спуснат отгоре, аз съм заслужил мястото и тепърва ще заслужавам и вашето доверие. Огледайте се помежду си, вижте колко сме много и ако така сме сплотени, наистина ще успеем. И то ще успеем не само на изборите, а ще успеем да променим община Божурище. Ще я променим с общи усилия. Така че ще разчитам на всеки един от вас, както при да се кача на сцената, минах, здрависах се, поздравих всички, така ще разчитам всеки един от вас да помага, да дава идеи и да се съпричастни с кмета на община Божурище, неговият екип и администрацията. Също така зад мене виждате каква подкрепа имам. Хора, дето наистина имат опит, имат знанията и в бъдеще наистина ще помагат. Това нещо ми е обещано от отговорни хора. И аз наистина разбирам каква отговорност понасям. Наистина ще оправдая вашето доверие. Така че тази неделя на 25-ти искам да ви призова да гласувате с бюлетина номер 3 и наистина ще дам всичко от себе си да променя община Божурище към по-добро. Това нещо ви го гарантирам. На 100%. Благодаря ви. Ще преминем към Манчева, след това хорото и след това Бобан Здравкович. Благодаря ви. Силни аплодисменти за господин Георги Димов и неговия екип. Дами и господа, на 25 октомври нека всеки даде гласа си с ясно вътрешно убеждение, за да имат шанс промените. Гласувайте с бюлетина номер 3, защото Божурище има само един път напред. Пътят на европейското развитие. Гласувайте с бюлетина номер 3, защото Божурище трябва да се превърне в добро място за живеене и в притегателен център за инвестиции и развитие на бизнеса. Гласувайте с бюлетина номер 3, защото само стабилно и прозрачно управление може да доведе до развитие, растяща икономика и висок жизнен стандарт. Гласувайте с бюлетина номер 3, с вярата, че заедно ще изградим една по-стабилна община, една по-стабилна България. Резултатът зависи от всички ни. Сега нека да пожелаем на господин Димов и екипа му на добър час. А ние силно да ги аплодираме, разбира се, и да ги изпратим с танците на хоро. Силни аплодисменти, нека те не стихват. Нека още веднъж да аплодираме кандидатите за кметове на кметства, кандидатите за общински съветници и кандидата за кмет на община Божурище, господин Георги Димов! Karakolun sedeşe na visoki čaraci. Karakolun sedeşe na visoki čaraci. Na visoki čaraci.
Аплодисменти за фантазията. Хоро! Заповядайте!